Бояна – мястото, където Витоша е вашият съсед. Спокойствие и природа. Готови ли сте да го наречете свой дом? 2 паркоместа пред вратата и градина, в която може да се разположите като у дома си. Идеално за бързо бягство от градският шум. Този етаж е създаден за уют и забавление. Хол, кухня и трапезария в едно. Перфектно за споделени моменти с приятели. 3 спални с много светлина, простор и собствен уют. Главната спалня дори си има собствена баня. Бонус точка за родителите и останалите членове на семейството. Няма по-добро място за вечерен релакс и добро питие. Тази къща в Бояна очаква да я превърнете в свой дом. Свържете се с нас за оглед. Ще разберете, че луксът и природата могат да бъдат ваши, дори и под наем.